И каква е твоята цел? Да ви наследя. Боже, Господи, чуваше го ме Маро! Чуваше го ме Маро! Да ме наследя! Чуваше каква цел имам в живота си! Добричкият театър подготвя премиера на комедията «Доктор» от Бранислав Нушич, една великолепна история, писана в началото на 20 век, а актуална в началото на 21. Разбирам какво значи да си класик, имам предвид Бранислав Нушич. Значи той е човек, който е предвидел или е осъзнал, че хората на Балканите, пък и не само на Балканите, могат да променят технологично битието си, житието си, но мисленето си, менталитета си не го променят. И това хем е смешно, хем е тъжно, зависи от гледната точка на зрители. Постановката разказва как новозабогатял баща без образование купува диплома за доктор по философия на разглезения си и мързелив син и силно мечтае за снаха, която да е най-малко министерска дъщеря. Бащата праща в чужбина, в един престижен университет, едно младо момче под името на сина си, който му донася една диплома за доктор по философия. Но освен това, че му донася диплома за доктор по философия, той му донася и една жена с дете. В главната роля ще видите директорът на театъра Иван Мандев. Нушич е класика, а пък всички класици са писали за утре. Сценографията е посветена на Димитър Митев. На сцената ще излязат още актьорите Мария Гинкова, Димитър Петров, Владимир Трендафилов, Петър Петков, Валентин Андреев, Рафа и други. Премиерата на спектакъла ще се състои на 28 и 30 март. Еми, че за година-две се сменят двама-трима министър-председатели и все един от тях ще има дъщеря. Ще се срещне след 10 години. Живели бяхме на 22. Разделихме се с надежда. Тук натам си си пощарят. Днес да се срещам след 10 години, за да разкаже всеки от нас с какво се преборим.